Здравейте, аз съм Еленко и добре дошли в канала ни Fishing Zone Reviews. Днес ще ви представя един модел от Hightide серията спининг въдица за морски риболов. А това е моделът 90M с дължина от 2,74 и тест по промамки от 10 до 42 грама. Това е може би най-често използваната спининг въдица при риболов на море от мен, защото покрива най-често използваните примамки, като повърхностни примамки около 10 грама, воблери с тегло 20-30 до 35 грама и джигове около 30-35 грама. Това е моята най-любима въдица за спининг риболов, защото с нея съм хващал абсолютно всичко и ми е донесла невероятни емоции. С нея ловя с джигове, с повърхностни примамки, с малки и с големи воблери. Именно този тест по промамки от 10 до 42 грама я прави универсална за морски спининг и ви позволява да ловите с широк спектър от примамки, било то по-малки или по-големи. Използвам въдицата за риболов на лефер, паламут, тунакита, други пелагични риби, групери, също така и за риболов на лавраци. Тази въдица не я ползваме само ние, а и много от вас. Пишете отдолу в коментарите впечатленията си от нея. Въдицата притежава невероятен запас от мощ. И наскоро един приятел ми изпрати със снимка с много голямо уловено тунаки на остров Самотраки, именно с тази въдица. А сега да преминем и към техническите характеристики на Hightide 90M. Теглото на въдицата е само 140 грама, което е изключително леко за въдица с такива характеристики. Както ви споменах, дължината е 2 метра 74 см и теста по промамки е от 10 до 42 грама. Препоръчителният размер за влакно, зададен от производителя, е PE от 0,8 до 2,0 по японската номерация, като лично аз използвам най-често с 1,2 и 1,5. Строя на въдицата е бърз, но в никакъв случай тя не е колеста. Бланката сработва отлично както при замятане, така и при борене на рибите. Най-важното при борба не откача рибите, а при замятане може да постигате невероятни дистанции с лекота. Дължината на дръжката е 45 см, а от кръчето на макарата до края 35 см. При захват тя не пречи на риболова, напротив помага при борба с големи риби за равномерно разпределение на напрежението по дължина на ръката и имате удобен захват при замятане. В никакъв случай няма да ви ръга в корема. Макародържача на въдицата е Fuji VSS с ела покритие и заден винт. Към предната си част макародържача има скосение и захватът е много ергономичен. Както и да се хване въдицата, било то по този или този начин, винаги може да имате удобен контакт към бланката с палец. В основата дебелината на бланката е 11 мм, а на върховата част е 1,9 мм. Въдицата е оборудвана с 8 Fuji водача от К-серията, като основният е 25-ца, а върховият е 6-ца. В повечето случаи ловя с примамки от 20 до 35 грама. Въдицата се справя страхотно с замятането и с воденето, като това са воблери, джигове, силиконови примамки и повърхностни примамки тип игла. А когато искам да ловя лавраци, използвам и по-леки примамки, такива с тегло около 10 и малко над 10 грама, като въдицата се справя безгрижно с замятането и воденето им. Ако трябва да избера една въдица за универсален риболов на морето, това е тя. За мен T-Log Hightide SSD 90M е една страхотна, универсална въдица за морски спининг риболов, но не се ограничава само до там. Подходяща е и за джиг риболов и риболов на разпери на река Дунав, както и на язовири, когато искате да постигате дистанция с по-тежки примамки. Надявам се, че това видео ви е било интересно, полезно и информативно. Ако ви е харесало, оставете едно палче. Чао и до нови срещи!